Режимът на Башар Ал-Асад е предповратен момент в продължаващата повече от 5 години война в Сирия. С превземането на няколко квартала в източен Алепо, армията на Дамаск успя да разцепи контролираните от бунтовниците територии в северния град. Поне 10 000 изгладнели и оплашени цивилни се евакуираха в други части на Алепо. Множество бунтовници и терористи са избити за две денонощия сухопътна офанзива в източната част на Алепо от страна на сирийската армия и подкрепени от иран шиитски въоръжени формирования. Затова съобщиха държавната телевизия в Дамаск и опозиционната сирийска обсерватория за човешки права. Според Руското министерство на отбраната, бунтовниците са загубили контрола върху 10 квартала, като тази сутрин са отстъпили и Сахур, последната ивица от километри и половина, свързваща северните и южните части на източен Алепо. Така опозиционните райони в града са вече разцепени на две и обкръжени. И това предполага по-лесното им подчиняване от силите на режима в следващите дни. Поне 6000 цивилни от бунтовническите квартали са се прехвърлили при кюрдите в северната част на Алепо. Около 1000 са се пренесли в останалите под контрола на опозицията райони, а близо 3000 бяха отведени в уялните на Дамаск територии. Не съм яла нищо от 3 дни. Нямаше дори хляб. Много благодарим на сирийската армия и на Русия. Този ад свърши. Бунтовниците ни биеха стояги, за да не достигнем до хуманитарните коридори, не дейте да ходите при тях, ще ви избият веднага. Това ни казваха, така ни плашиха. На хората се оказва спешна медицинска помощ. Разпределят се и хранителни продукти за няколко дни. Консерви с телешко месо, рибни консерви, захар и други необходими продукти. Министерството на отбраната в Москва обяви, че по време на офанзивата през последните две седмици Русия не е участвала в бомбардировките на Алепо. А в Twitter профила на 7-годишната Бана Алабет, която се прочу с съобщенията си за живота под обсада в Алепо, миналата нощ се появи от чая на пел.